този транс води до пълно отпускане и релаксация. По тази причина никога не го слушай, докато шофираш, работиш или извършваш друга дейност, която изисква твоето внимание и концентрация. Той ще ти помогне да се свържеш със своето подсъзнание, да се научиш да му задаваш въпроси и да намираш решения, отговори или идеи, когато имаш нужда от това. Може да го слушаш винаги, когато се нуждаеш да намериш някакъв отговор на важен за теб въпрос. Когато търсиш идеи и решения. Преди да започнеш, намери тихо и спокойно място, където никой няма да те притеснява следващите 20 на минути. Изключи звука на телефона, намали светлината и най-добре е да го слушаш със слушалки. Транса е безопасен и много приятен опит, който си заслужава да бъде преживян. И по всяко време, докато слушаш този сеанс, една част от теб винаги ще знае какво се случва, докато друга част от теб ще се потапя все по-дълбоко в това приятно състояние на отпускане, спокойствие и релаксация. Ти ще можеш да правиш всичко, но дори няма да ти се иска, защото е толкова приятно да си отпуснат, спокоен и релаксиран. И от всичко, което казвам, твоето подсъзнание ще вземе това, от което се нуждаеш, а всичко останало ще бъде забравено. По всяко време, когато поискаш, ти можеш да излезеш от състоянието на транс и да се върнеш в будно състояние. За да се случи това, ти трябва просто да преброиш от 1 до 3 и да си кажеш, че на 3 ще се събудиш и ще се чувстваш по-добре от преди това. И ако по някаква техническа причина сеанса прекъсне, до 2 минути ще се върнеш в твоето обикновено будно състояние и ще се чувстваш бодра и отпочинала и напълно будна. А сега можеш да седнеш или да легнеш, както ти харесва. Важното е да се чувстваш удобно и нищо да не те притеснява. Проследи да не кръстосваш ръце и крака, но може да затваряш очи, защото когато очите ти са затворени, имаш време, което можеш да посветиш на себе си, да се отпуснеш и да си починеш. А сега, когато чуваш гласа ми и може би други звуци и усещаш опората под тялото си и колко удобно се чувстваш сега, можеш да заемеш по-удобна позиция, да усещаш по-приятно ръцете, краката, стомаха и може би има някои усещания,
които се нуждаят от внимание. И можеш да обърнеш вниманието си, настройвайки се на собствения си ритъм, и може би да обърнеш внимание на дишането си, което с всяко издишване като вълна отнася всичко ненужно и излишно, оставяйки спокойна и плавна следа в тялото, в душата и ума. И докато умът ти слуша моите думи, твоето подсъзнание вече подбира ключовете към важните тайни на твоята психика, към склада от ресурси за решаване на твоите въпроси. Какво е ресурс и къде се съхранява? Вероятно се чудиш сега. Но всичко е на време. Съсредоточи вниманието си върху факта, че той се съхранява някъде. И докато потъваш все по-дълбоко в това състояние на спокойствие и приятна лекота, можеш да си представиш един път, по който може да тръгнеш на невероятно пътешествие. И аз не знам какъв е този път и къде минава и колко е дълъг, точно както се случва. И в един момент се озоваваш в красив, уютен град. И не знам дали вече си била в този град или си тук за първи път. Можеш да се разходиш по улиците на града, да гледаш преминаващите хора, техните къщи, дървета, паркове, градини. Разгледай всичко, което те заобикаля. Разгледай различните обеми в пространството, подредбата на различните елементи, нюансите на цветовете. Слушай звуците на този град, звуците на човешката реч и забелязвай ароматите, които се носят във въздуха. И може би нещо специално ще привлече вниманието ти. Спри се, разгледай го по-отблизо и когато си готова, може да продължиш, без да мислиш за нищо или да мислиш за нещо свое. Защото е толкова приятно да се скиташ по улиците, когато всичко върви по своя път. И следвайки вътрешния си компас, стигаш до къща с невероятна табела. Магазин на мъдреца. Чудиш се какво може да има вътре. И може да влезнеш. И когато отвориш външната врата, виждаш стълбище,
което води надолу. Това е стълбата на транса. Бавно ще преброя стъпалата за теб. И докато ги броя за теб, ти ще слизаш по тях тихо, постепенно, потъвайки в транс. А аз ще ти разказвам какво е това транс. Започвам да броя. 10. Стъпало надолу по стълбата. Слизайки по тази въображаема стълба, ти се отдалечаваш за известно време от това, което обикновено се нарича околна реалност. Всичко е там, но за известно време няма значение. 9. Стъпало надолу по стълбата. И както се отдалечаваш за известно време от така наречената реалност, ти се отдалечаваш и от обичайната логика. Логиката на съзнателния ум, приближавайки се към друга логика. Логиката на транса. 8. Стъпало надолу по стълбата. Към логиката на транса, която не е логика на съзнателния ум, логика на деня, но не е и логика на съня или логика на нощта. Това е междинна логика. 7. Стъпало надолу по стълбата. Това е междинна логика, в която това, което изглежда невъзможно за съзнателният ум, е възможно. В нея е възможно да бъдеш едновременно на различни места и в различно време, в която противоположностите могат да съществуват едновременно. Сякаш се отваря скоба в психичното функциониране и в рамките на тази скоба е възможна положителна промяна, а след това скобата се затваря, а промяната остава и продължава. На половината път до нивото на транс, от което се нуждаеш сега, за да може да се извърши вътрешната работа, която трябва да се свърши сега. Лявото полукълбо на мозъка отговаря за разума и за работата на съзнателния ум, а дясното полукълбо на мозъка отговаря за работата на несъзнателния ум. Когато активността на лявото полукълбо леко намалее, а тази на дясното леко се увеличи, се получава междинно състояние, което се нарича транс. В него работят както съзнанието, така и несъзнаваното. 5 стъпала по стълбата надолу. Важно е да знаеш, че в транс контролът се запазва във всеки
един момент ще разбираш какво се случва и така можеш просто да не правиш нищо. Не е необходимо да се движиш. Не е необходимо да говориш. Може би дори не е необходимо да мислиш, ако не искаш. И може просто да следваш думите ми, както и образите и усещанията, които могат да дойдат. 4. Стъпка надолу по стълбите. Все по-близо до другата реалност. Реалността на транса, която всъщност е само твоята вътрешна реалност. Реалността на твоите усещания, образи, фантазии, въображение. 3. Стъпало надолу по стълбите. Твоята собствена реалност, която за известно време може да се превърне в единствената реалност и ти я оставаш да става все по-реална. И оставяш образите да идват. Цветовете, звуците, усещанията. Продължаваш да чуваш само моя глас. 2. Стъпало по стълбите надолу. Все повече потъвайки в това приятно и удобно състояние. 1. И може би вътрешно си задаваш въпроса: какво се е променило? Променил се мускулният ти тонус. Променила се честотата на дишането ти. Променил се сърдечният ти ритъм. Променило се съотношението на работа на големите мозъчни полукълба. И когато слизаш от последното стъпало, се озоваваш в старинен магазин. Наоколо има много и различни, удивителни неща. Старинни, обикновени, с различни форми и размери. И намирайки се на това място, в това пространство, можеш да видиш какво е отпред, какво е отзад, какво е отляво и какво е отдясно. И може би нещо ще привлече вниманието ти. И докато се оглеждаш, може да забележиш врата към отделна стая. И от някъде идва осъзнаването, че зад тази врата се намира пазителя на отговорите на всички
въпроси. И можеш да се задържиш малко пред вратата. Не бързай да влизаш, а помисли какво искаш да го попиташ. Какво е важно, какво е ценно за теб точно сега. И не знам кого ще видиш, когато влезеш в тази стая. Има различни мнения. Някои казват, че това е старец. Други, че е жена, а трети, че е дете. Някой казва, че е видял отговора в огромно огледало, стоящо в центъра на стаята. А някой е чул отговора. Отговорите могат да дойдат при теб под различна форма. Под формата на думи, образи, чувства. И ти можеш да влезнеш в тази стая и да зададеш въпроса си и да получиш отговора. И имаш достатъчно време. Аз сега ще замълча за 30 секунди, за да чуеш отговора на мъдреца. Чуй го. Запомни го. Защото това е, което е важно за теб. Което искаш точно сега, в този момент. Задай въпроса и чуй отговора на мъдреца. Сега. И след като си получи отговора, преди да си тръгнеш, мъдреца ти позволява да вземеш 3 предмета от магазина му. Огледай се. Разходи се из магазина. Не бързай. Можеш да избереш това, което привлича вниманието ти. И след като си взел със себе си това, което ти е необходимо, се върни към стълбите и под моето броене започни да ги изкачваш. 1. Стъпало нагоре по стълбата. 2. 3 стъпала по стълбата. Усещаш ръцете си. 4. 5 стъпала по стълбата нагоре. Усещаш краката си. 6. Усещаш тялото си. 7 стъпала по стълбата нагоре. Чувстваш се приятно и отпочинало. 8. Протегни се хубаво като след сън. 9. 10. Връщаш се обратно на улицата и вече познатия град. И се върни към настоящия момент, към усещанията на тялото си. Изпълнена си с нови идеи, планове. Връщаш се тук и сега и в удобно за тебе темпо отвори очи. Чувстваш се прекрасно и си изпълнена с енергия и нови идеи. Планове за бъдещето. Желая ви
да дързаете, да бъдете, да мечтаете.